За пета поредна година деца на възраст между 5 и 16 години от България, Германия и Русия се събират на фестивала Магията на куклите тук в санаторно-оздравителен комплекс Камчия. Темата тази година е магията на фолклорните кукли. Малките изследователи се запознаха с традициите в създаването на приложни кукли от дървени лъжици, хартия и бутилки. Водени от умелите съвети на помощниците, чудотворците се впуснаха по магичните пътеки на куклотворенето. Фестивалът се провежда под патронажа на Маргарита Попова, вице-президент на Република България. Щастлива съм да ви приветствам с добре дошли на петия международен фестивал Магията на куклите, който традиционно провеждаме всяко лято тук. Как ще се казва куклата ти? Еми аз мисля, че ще се казва Сара. С каква коса ще бъде? С руса. Ти вече си готов със своята кукла. Как се казва тя? Цецко. Цецко. Какво е най-характерно за Цецко? Неговия голям перчем. Още не съм му измислила име. Моя е Алекс. Днес е много интересно за мен, защото за първи път правя такива кукли, а пък ми е интересно какво ще стане, как ще направя косата с тези. Ми е интересно как ще стане. Моята ще бъде от приказка, от Медената пита. Шарена, странна, момиче ще е. Момичетата защо толкова обичат да играят на кукли? Защото са кукли, са като истински хора и те мислят, че са... Те едно като приятели за нас. Те едно са измислили в собствен свят. И като момчетата харесват кулите. А ние какво ще харесваме кукли? Ще се справим. Със сигурност някак се трябва да се справим. Малко лепилото започни отгоре. Сложи малко лепилото, не е нужно да я обливаш с лепило, тя просто трябва да се захване. И не почви от козата, защото после ще ти пречи. Трябва да правят дрехи. Ще я вържиш. Ами, при тебе има от бяло-зелено-червено българското знаме. Ти разбира се, можеш да направиш каквото искаш, можеш си ги умешиш. И сложи малко лепилце, започни с възълче, направи ги, нави ги старателно и плътничко, да няма... Ето, това е прекрасно, браво, много хубаво. И ето това е лицето. Трудно ли се правят кукли? Кукли се правят много лесно, стига да има желание, усърдие и да ти е много приятно това, което правиш. Виждам, че в работилницата са се включили не само момичета, за моя най-голяма изненада има не малко момчета. Какво ги облича тях? Те, момчетата, да ви кажа, са едни от най-старателните и най-изобретателни кукли правят. И те са деца и те се радват на кукли. Куклите не са само за момичета. А защо децата обичат да играят с кукли според вас? Според мен куклите, те им вкарват живот. Те играят с тях и си измислят тях. Не се съобразяват с реалността, а с техните желания и мечти, които имат. И затова
те са неодушевени по принцип, но те им вкарват живот и желания дори на куклите. Всяко дете ги наименува, стават им приятели. А като ги изработят, още по-близки им стават. А с какво куклите остават любими на всички? Куклите са магия. Те са любимата играчка и любимия предмет на деца от 9 до 90, от 3 до 93 години. Така че човек никога не остарява за игра с куклите. Естеството на тези кукли е приложно. Това са кукли, които са приложно творчество и децата сами ще ги изработват. А когато децата изработват кукли, те се учат на естетика, на етика, как да общуват с сами едно с друго, как да се запознават и да градят приятелства. Куклите са една голяма магия, която винаги е споделена, а тук в Камчия между деца от много държави. Освен работилниците за кукли, водени от куклотворците на арт къща Куклите, децата опознаха традициите в това древно изкуство със съпътстващите спектакли на фолклорните ансамбли и куклените артисти. Малки и големи посетители имаха възможност да се насладят на една впечатляваща колекция от над 500 керамични кукли на колекционера Елена Костединова от Варна. Какви умения обаче са нужни за създаването на една кукла, когато играта с кукли стане професия? Кукленото изкуство е много древно изкуство. Това, така, ние казваме, че е на хиляди години, но преди хиляди години е нямало такива материали. Хората не са правили такива кукли. Може би всичко е тръгнало от играта, от това някой да вземе предмет, камък, дърво, ръка, с която да си помогне, за да изобрази някаква случка, как е гонил живот, например, или какво му се е случило. Може би е видял дърво, което е наподобявало някакво животно и лекичко го е раздвижвал, по другите са се смеели, че вижте, това прилича на Елен или на каквото и да е. И може би така е започнало. Започнали са да добавят. Пак казвам, това е игра. То всъщност и нашето изкуство е игра. То е удоволствие. Но все пак всичко е започнало много отдавна. Ние така казваме, че може би всичко е започнало от човешката ръка. Когато върху тази ръка сложим примерно едно топче, тя вече става човешка фигура. След това тази ръка, като я облечем, сложим ръкавица, тя става все по-конкретна. После върху това топче го да оформим като нос, очи, сложим косичка, сложим мустаци. Тази ръкавица не е просто ръкавица, ми започваме да слагаме ръчички, пък елече ще му ушиеш. И то се натрупва и става все по някакво същество, което си има собствен живот, благодарение, нали, на кукловода. Куклата е така, се е развила много, докато стигне, значи от ръчичка тя стига до най-сложната кукла, марионетка. Прекалено много използваме тази дума в живота си, но някои не си дават сметка какво е това. В кукления театър марионетката е една кукла, която се води с конци. Това е най-сложната кукла, защото тя има възможност да наподобява най-много човешките движения, благодарение на майсторството на тези, които я правят. В момента една кукла, разкажи ни за нея. Целта е да направим нещо, някакво същество, някакъв герой, чрез който да разкажем история. Не е задължително куклата да наподобява нещо. Има такива кукли, които нямат вид, те са странни. Пак казвам, това е. Всичко зависи от въображението на художника, на автора, на това, което иска да каже.
Но, примерно, ако играеш, разказваш приказка за трите прасенца, няма как да не прилича на прасенце, нали, куклата. Ето това е една моя кукла, която съм си правил за спектакъла Трите прасенца. Тя е направена от Дунапрен, с най-лесните неща, с готови дрешки. Идеята е тази кукла да внуши някаква наивност, децата да видят образа и да му повярват, че той е наивен и изгубен в гората, примерно. Тази кукла няма кой знае какви специални приспособления, защото аз като автор не искам от нея тя да прави много неща. Но, примерно, в момента правя едни кукли, подготвям спектакъла Халифа Щърк. Една много хубава приказка. И там има един магиосник, който се появява първо във формата на търговец. Като цяло, целият спектакъл ще бъде с кукли, които ще бъдат глави. Все още виждате съвсем начален етап. Глави и надолу с плат ще бъдат телата. Разбира се, тук ще има чалма, защото тя е такава приказката. Ще има мустаци, ще има бради. И в един момент търговеца, после разбираме, че той е лошия магиосник. И това е примерно главата, която ще става лошия магиосник. В момента правя ето тази глава. Надявам се да добива някаква прилика. В един момент този лош магиосник ще стане доста голям. С големи ръце. Ето ги ръцете. И ще бъде доста такъв страшен, трябва да стане. За да може пък като го победим, да покажем, че доброто побеждава. Ако има въображение, търпение и малко сръчност, може да се постигнат много хубави неща. Въображение, сръчност и нескончаемата увереност, че накрая доброто ще победи, са абсолютно необходимите качества, за да се вдъхне живот на една кукла, споделя Христо Колев. Те са нужни обаче и на всеки един от нас, без да сме кукловоди, за да играем всеки и своята игра и да разкажем интересно своите истории.